Ти стана. Айде сега защита. Ранга втора, Дени отбита. Крис, остани отпред. Крис, остани отпред. Любо, човек за тебе. Стояне по-назад. Давай. Сами, търсиш топ. Ето я, Сами. Айде, Дани, да няма удар. Браво, Деяне, отивай. Това е. Добре, Алекс, стигирайте, браво. Айде, ето го. Сами към мене. Любо, играй напред. Дени тръгва. Дени, Остра! Дени! Оп! Дени! Сами, Деян, че веднага, остра! Айде, бе! Ма първият път е самка. Добре, Деяне. Вече. Защо пазиш земята? Давай, защото не се е събудил за това. Едно! Деяне 14 номер. Сами назад. Сами назад, бе. Тръгвай! Сами назад. Давай, давай, треньорим! Сами! Той трябва Почва да се събуждаш, ей! Крис, едно. Браво, Крис. Крис, земя! Дай, Крис, гони на място на Деян. Без фал. Добре, Каляне! Любо, пребери! Корнер. Алекс, ти! Крис, остани отпред. Деяне! Алекс, вътре! Кой си фанал? Коце не. Давай, Алексе! Коце сам ти. Ето я. Браво, Любо! Супер! Пасайте си хората! Бързи, Дени е изпълнял. Деяне към Сами, гърба на Сами. Дени! Алекс, да ви потъчи! Ранга, айде владея вътрешна част, Рангел. Дени, за тебе ще метне. Крис, давай! Да си напред. Добре. Някой. Дени, зад. Да вземеш глава. Добре, бе, крас. Взимаш, ей. Дани, диагонал! Браво, човек. Коце, удар! Браво, Коце, добре, Коце, браво! Ранга, качи горе до малко. Деяне! Тук ще е Рита. При Сами. Браво. Сам си. Кой? Точна. Може удар. Да, на Деян, де! Ангел, третия. Деяне без шпагат. Стоп. Браво. Браво, Каляне. Дай. Коце без фал. Ето това е Коце, браво. Давай, ставай! Контра, Деяне, дава! Супер! Крис! Дани от другата страна! Няма да ви. Сами излез напред, далеч. Деяне вътре! Давай, наша! Као ти! Крис, дай му точно да може Деян... Сами! Ранга, 14 тия. номер, това е твой човек, бе! Дай, Рангел, бързо! Мятай бързо напред, бе, как? Деяне Зея! Ау! Дай назад! Кала, като е там, мятай му е силна! Деяне до Сами, Любо, внимавайте там! Любо, коридора между тебе и Дани. Не излизай напред, Любо, не! Крис, отивай! Ето това е, браво! Супер. С гърба му, Дени. Не пред него. Така, Дени, ще метне. Краски ще вземе. Коце, отивай! Бягате, Дени. Ето я, Коце! Дай, Коце! Браво, Назад, Деяне! Назад! Сами внимавай! Рангел! Коце, взимай го! Дай удар! Браво, бе! Единствена, който мисли днеска. Дани, браво! Нищо ранга, нищо. Единствена, който мисли днеска и се е събудил. Скоцето от двамата. Давай! Крис, отивай! Топката!
Деяне! Алекс, браво за паса! Сами затвори го само. Затвори. Напред играй. Напред! Ето, Яне! Ей само. Браво, бе, Деяне, бе! Ради, Фания! Не бързай, Сами. Ради, не бързай. Сами, отвори, бе! Какво седиш до него? Предният човек! Айде, Любо, пускай! Любо, напред играй! Дани коридор! Дани коридор! Аре, би го, бе, Сашо! От другата страна, бе, Любо! Айде, Ранга, да вземете! Коце, коридор на Дани! Браво, бе! Браво, Коце! Страшна! Супер! Любо, коридор от вътрешната страна, не от външната, няма как да мина, от вътрешната му дай. Коце, дясно! Коце, дясно! Сами така седиш. Крис, отивай! Сами, внимавай! Сами! Сами! Браво, Айде, Сами! Алекс! Имайте бързо, изпълняйте! Бързо! Ранга търпява! Рангело! Деяне да не минава по тъчка. Коце, взимай! Коце, взимай я! Взимай, Деяне! Едно! Любо, едно на Крис! Сам! Скорост! Скорост! Айде, бе! Дени, дете, потъчи, играй, потъчи. Ранга, тръгни, потъчи. Преди. Бал, не бъде, ей! Не свира аз, приятелю! Не свира аз, приятелю! Бал, не бъде, бе! Не свира аз, приятелю! За моят отбор ти свириш. Ти свириш, каквото видиш, ти си го свириш. Свириш за моят отбор. Няма такова, свириш си, каквото видиш. Не ми свири. Да имам свирка. Да, играй. Давай. Удар, бе! Браво. Браво, там. Любо, отивай! Това е тази глупост, бе. Отзад, кава. Коцето, вижте, коцето. Седмицата и коцето. Крис, атакувай! Ето я! Деяне, айде, бе! Паси напред, тръгвай, кава. Сами внимавай, сами шерита. Да, играй. Коце, удар! Коце, удар, бе! Добре, Браво, Коце! Коце, първият път я пробай с левия кръг. Сами по-близко до нападателя ти си на 100 км от него. Коце, внимавай. Сами сега го остави на Деянко, ти зад гърба на Коце. Тъча на Алекс. Ето това е. Деяне, хващай си вътре, човек. Айде, Алекс. Ти сами. Дай самка. Напред, Сами. Добре, Алекс. Червено. Сами, напред, бе, дете. Няма нужда да пипаш десния крак, само ръкни напред на Деян. Деяне, внимавай, да не ти бяга. Без фал. Деяне, без фал. Ето това е. Деяне, срещай. Крис, отива на Дани. Кръще. Дани, тръгвай! Дани! Двама сте! Дани! Браво, Данка! Ама... Коце, леко! Тръгвай, Алекс. Сами за Ангел! теб има човек. Айде, тръгни, я бий кола. Теодоре, видиш ли как се прави? Браво, Сами! Зад вас не искам да има хора. Пас бързо, айде, Айде, реакция. айде, бе! Айде, бе! Кавяни имаш. Крис, помагай тук, Крис. Кава, айде. Ради, пази! Браво, Радка! Добре, Пащай! Кава, добре. Сами! Сами, поемаш напред и Крис веднага. Тръгвай, Я Деяне. не при тебе. Путай му я. И тя, ура! Дай, Крис, айде! Браво, Крисче! Точно! Дай яде, дай яде, дай яде! Кот се срещай! Браво, Сами! Сам си! Айде, Ранка. Любо, коридор! Стоп! Айде, дай бъде! Идеална! Едно вътре! Дани, едно вътре, бе! Браво, Сашко. Любо, това е коридор! Това ти е коридор! Браво. Супер! Дени, човек, Дени. Тъче, Дени. Тъче, Дени. По време! Край! Идвай насам! Дани! По време! Край! Идвай насам!